Ден на трети от трипа. Шофьора гони дрона с брадвата. Така се казва влога. Шофьора гони дрона с брадвата. И това ни е къщичката, също това е входа за къщичката ни, ще ви я покажа после. Тук намерих едно момиче рови в багажа. Да, да е загледане. Може да направим много на тези. Как сте, пичове? Варим чай. Добро утро. А кафе ще сварите ли? Няма кафе. Ако набереш от някъде. Не набере кафе. Емо, как си? Хапваш ли? Кой е това? Лимонче? Голямо хапване сутрешно. Къде ви можеш да ти? Това е холчето. Мариан цъка. Дрони ли ще прави? А, трябва да дойдем. Оп. Ето го. Дрон взела и там някъде се вижда. Ето и едно селфи и такова. Така. Какво беше? Камера, дрон. Камера, дрон. Литваш ли? Камера, дрон. Голям кеф. Как казваше се от сето? Лещен. Лещен. И сме леща трети ден. Приятно. Приятно звучи. И така, доста яко. Май не знаят какво ги чака. Я да правя една панорамка. То не знам дали се вижда. Дали има някакви други такива къщи, на там кое има? Какви скали? Тук е кракан селото, на селото, самото село е тук горе. Общо взето е запазен стила на всички къщи еднака, което е я. Мразеливата разходка, тире дронове. Всичко е хубаво, ми такива има филии, пържени... Повечето да повече. Напуснахме къщата. Мекички няма. Сега ще хапваме пържени филийки. Дали мога да правят мекички? Не знам кой какво ще хапва друго. Пържени филийки, мекици. Мекици няма. И сладко, и плочка сирене, и чай, и кафе. Ще ми направя тази към яйчица и не пържени. Все олеще не е много яко. Масло. В момента сме на едни джипчета и се качваме към Орлово око. Орлово гнездо. Орлово гнездо. Да, нещо Орлово. Трите момичета са пред нас. Четиримата коча са отзад. Лайв за радиото. Стигнахме почти до Орлово око. Ето го нашия шофьор. Голям маняк. Винаги. Винаги. Няма проблем. Кара джипарката и говори по телефона. И цигара пуши. И цигари пуши едновременно. Няма проблем. Ева. Сега пускаме дронмен. Да търси другия джип. За готин кадър. Имаме един лайв в неговата страница. Много е скандален. За което ако Фейсбук не го изтрия, гледайте го. Гледайте го докато е онлайн, защото да. После като го изгледаме, може да решим да го махнем. Ти? И продължаваме напред. Ден трети. Нещата придобиват вече някакъв вид. Придобиват форма. Да. И вече мога да се кажа, че работим като полуекип. А не е нашия... Дрона тръгва. И така, на малко по-надолу сме оставили момичетата с другия джип. И сега Мариан тръгва да ги търси. А вижте къде сме. Тук не мога да покажа нищо, за съжаление. Нещо страшно. Тук е нещо страшно. Снимаме на Орловото око. Гнездо, щях да кажа, ама и гнездо става. Голям спек. Стотици метри височина. Това е шест. Да, снимаме дрона. Ти мисля, че отнесе о. Ловим дрон. Много силен вятър. Викай го, ела. Дръж. Дръпни я нагоре. Браво. Тежко беше. Много беше тежко. Сега се търкаляхме по Орлово око. Орлово гнездо.
Пуснах едно лайфче в страницата, ама нищо май не стана като хората. Не, ще го видя, ще го намеря. Приключихме снимките. Трети снимачен ден. Най-интересното нещо днес, всъщност едно от най-интересните, ето този ЗАЗ. Сега ще го изчистим. Ще го чистиш ли? Ето го. Едно ЗАЗ-че. Феномено! Направено на голф количка. Яко ли е? Уникално е. Порошенце. Бих си взела такова. Порошенце. Много е яко. И така, Мариане, стана ли готино последните кадри? Истинска класика. Да, на много готино място сме. Цигов чарк, така ли беше? Ракитово. Ракитово. Ще ви пуснем лек тизър скоро. Да. Ама лек. Ракитово, готино място, до някакъв язовир, не знам кой е язовир от всички. Бюджета е готин, батак. Пич, зима 3. Батак ли е това? Язовир батак. Да. И така, снимахме последните кадри, след малко тръгваме към София, след 3 снимачни дни. Съвсем скоро ще видите какво сме измайсторили. Това е май за сега.